Ние сме дошли тук да се бием пушки срещу пушки, не да се борим с помпори. Помпора седи в морето и само бум-бум. Ние не сме дошли тук да се борим с 305 мм уреди на броя нос. 285 мм е. Право, поручик. От утре сте на предната линия на фронта. Закрий се! Трябва да намерите лодка в Саровския залив и да я прекарате през сушата и да я пуснете на вода в Мраморно море. За максимум 10 дни. За толкова ще пристигне торпедото от Варна. Какво торпедо? Защо да не се получим от враговете си, господа? Когато турците обсаждат Цариград. Прекарали част от флотата си по суша, за да нападнат византийците в гръб. Точно така. И да знаете, за тази авантюра аз не съм чувал, не съм се ангажирал и изобщо не познавам. Сізде бір доктор бар. Аллах рызасы үшін кардешіме ярдым. Аллах рызасы үшін. Третий утрежет реката. Пана, екабуджи. Сани ще тей кола екабуджи гърдам. Простена да ти. Всички сте в лайната до подмишниците. Сме, господин Мичман. Сме. Трябва да торпелираме броненосеца. Това е единственото ни спасение. Връзваме торпедото на борда на лодката. При команда 3-4. Сечем въжетата. И? И не вдигайте шум. Всички ще разберат, че не знам какво става в повредени части.